Приятели, днеска ще играем Roblox с Brookhaven. И да започваме. Коя е този нови автомобил? Така, тези за какво ти става? Чакай да донеса едно пътна полиция. Къде ми е полиция? Ето го. Сега. Толкова само има нещо има. Go. Спри за колата, защото има ремонт. Стоп. Спри, тук не ми мавай. Slow. Така. Това за стоп знак. Това казал, че единствено... Его, полицията и пак дойдох. Чакай. Чакай, че се удари това камион. Чакай, че това да преместя. Полицай, сега ще Тук е един полиция в Шкода, донеси ги това два Шкода. Първо заключи колата. Цък. Баба, побавно, леко. Ей, сега идвам да спра. Ей, сега ще пускам сирени. Ще бягате. Вземем 50. Ха. Бута се вече няма да я влезеш на жиголей. Се. Айде. Колите се качва в метрото. Кой ми спрати? Пинтерест. Ги качвал съм на метрото. What the fuck? What the fuck изкара ми акъл, що пък. Сега ще влизам в метрото. Център. Сега ще правим центъра.
Ай! Ой! Стани си ти! Стани, ми се прави! Зомби! Бягай от тука! То пък... Това само... Тя да видим тази къща да не са прави някакви сексуални нещо не направи. Ето, кой гледай. Виждай, какво си прави от тебе? Не. Това не са правил неща. Не се направи тек сексуален нещо да направи. Его. Не, базикам се. Така, коментар. Щастлива. Аха! Какво те показва? Чай, че падна басейна. Камера. Тук е заключен вратата. Тук е някой нагоре да видих да гледам. Тук има ли човек? Тук някой се банята не е си изкъпал сигурно. Разбирам, че това къде беше тук само... само къде ти двата момичета. Кой е това? Бягай от тук. Бягай. Че зайти. Взимам тази дом. Искам да поръчвам го... Това дето за ракета. Това много яко. Го заключи. Тук трябва да я не пипаш. Его. Има някоя ракета. Не! Чакай. Аха, да видим. Аха. Затваряй тази врата. Тук затвори. Още последно. Тук само баните с едни бас. Сега не в този път. What the fuck? Виж го е спъчена ракета. Сектир, направо срава факъла. Чакай бе, чика. Това е. Ага, и сега да види какво ще прави тази гореща легло. Сега какво ще се оправим да гледаме? Сега също покаже. Сега ще видим какво ще се прави неща. Чакай, звънете за тази врата, за какво си чакал. Аха. Така. Ей, Чичко, дядко. Ти ли си? О, много мускулити имаш ти. Аз съм капитан полицай. Ха! Това Brick Skin. Това е някой играта на Brick Skin. Ще играем на Brick Skin. Ето, ей сега. Какво ще ти е? Ай да вземам пистолета, не съм забравен. Сектир. Латка. Шматка. Стрелям ги. Съжалявам. Чичо, пресъсътка. Чичко, дядко, ти. Латка, стрелям тук, ще умра. Чай.
Арса селотка ти. Ай, голям ли артист си ти? Голям артист. Тъп си. Мале как се чува? Шей. Дрена. Умря го. Не, бе, ти не си умрял то. Какво? Какво правиш ти? Какво ще правите? Ей, какво? Какво сега? Не. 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 А, остави намера. Остави намера, бе. Какво искаш ти? Какво? Не. Не. Не, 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 не. Не, забранено. Моля те. Не! Аз ти каза, че Бекон е педарас. Та Бекона, защото педарас. Направо не знам. То пък. И сега ще то блокирам ги то беконски, то буклук. Гледай, какво ще се оправим. Какво ще се оправим? Къде е то бекон, то блокирай. И репорт. Тоест пък няма да занимавам глупости с тези лудници. Взимам ги тротинетките, да видим кой ще покаже някой горещ легло, да си показва нещо, не съм показал в цензури. Его, нямам се по-шо. Къде е това? Не знам какво става. Ето го, гледай. Тук и двамата момичета са това Белгия. Ей! Fuck you, тъпиш. Fuck you. Ето, това е цензурист. Не се прави така, защото ще забранени Roblox за един ден. Това нещо е глупост, не са добре. Това само ги е простаци, нещо глупост. Те само като... Значи като прави неща, да се види камери, да пускам да снимам, да я малко YouTube. Така... Има нещо женски пол. Ето. Чакай. Гледай го. Вися. Къде се? Чакай бе. Какво прави то? Какво? Я? Какво са правил те? Не са правих сексуален дрехи. Ай ги намерих сексуален... Тук само че... Къде си? Какво е това? Беги сексуален, мале, виж го. Сексуален ли прави показва? Мале, ви колко сте направи, виж го. Виж как се прави сексуален някакви. Ай, снимай ги да покажеш сексуален ток. Да имаш сексуален контакт, не се показва за неща. Мале. Само не XD в това, само че на смях са. И сега да пиша коментар. XD. Това е някой смях, сигурно. XD, това е смях. И това остана съм да казва, че няма да съм да оправим. Къде е то? Значи хора, за това къде ти търсил ги те сексуален... Бягай! Майк! Его, пук сексуален ти е показа сте забранени, направо да тайба. Е това хора, виж какво става. Има нещо. И ти what the fuck? Това е някой духовете на сирени. Чувал сигурно край. Грау. Не знам, някоя мръмчица сигурно. Това е така.
Така е, хора, вече играта приключи. Абонирай се на канала, пишете коментарите, натиснете камбана. Чао!